Мой гост тази вечер е Ангелина Добрева, заместник-председателя на БАКЕП. Това е Българската асоциация на консултантите по европейски програми. Асоциацията изпрати едно отворено писмо до президента Радев и до министрите в служебния кабинет, с което критикува промените в плана за възстановяване и по-конкретно онази част от плана, в която се определят сумите от европейски фондове, които трябва да се разпределят под формата на грантове и на кредити. И така, Ангелина Добрева, БАКЕП, здравейте и добре дошли. Здравейте. Да ви питам първо как разбрахте, че има такава промяна, при положение, че най-новата версия още май не е комуникирана на този план. Тя трябва тази седмица да бъде комуникирана или аз нещо не съм разбрал. Е, публична тайна. Да, публична тайна. Нека и вие да кажем... действате превантивно. Изпреварващо. Превантивно, защото плана трябва да бъде внесен в Брюксел във всеки един момент и ако не се действа сега, след това ще бъде доста късно. Кажете, какво точно ви притесни в новите промени в плана? В първоначалния вариант, първоначалния сценарий на плана бяха предвидени 900 милиона лева за безвъзмездна финансова помощ. 900 милиона лева? За директна... За грантове. За така грантове? Наречените грантове. Не, да. Пари, които не се връщат. Точно така. Да. Пари подарък. Да. Да. Това бяха всичките пари за бизнеса, за директна помощ на бизнеса, извън всякакви други проекти. А сега? Тия пари са намалени? Не. Сега са директните пари за бизнеса са увеличени на 1,2 милиарда лева, но неприятната изненада е, че 800 милиона лева служебното правителство предвижда да вкара в гаранции по кредити, да се гарантират кредитите, които банките ще отпуснат, плюс... дялово финансиране от инвестиционни фондове за влизане в български компании, така че да бъдат разраснати. И за грантове, за безвъзмездна финансова помощ, остават само 400 милиона лева. Значи това, което е грантове, е намалено от 800 на 400 милиона, а иначе самите пари за бизнеса са увеличени. Са увеличени. Да. С гарантиране по кредити, гарантиране по... дялови участия в компании? За портфейлни гаранции, които да бъдат предоставени на банките и една по-малка част за да бъдат дадени на инвестиционни фондове, които съответно да купят дялове от компании. И защо смятате в БАКЕП, че това непременно е лошо? Аз си мисля, че когато една... компания вземе кредит, тя е много по-мотивирана да работи, когато трябва да връща парите. Това е точно така, обаче в това решение липсва елементарната аритметика. Защото и в настоящия момент, сега докато говорим, има, сега ще ви кажа, 1,4 милиарда евро в финансови инструменти в момента с европари в България, от които само 30% са усвоени. Тоест фирмите не ги искат парите под формата на кредит. Просто не ги искат, не са заинтересовани да кандидатстват за тях. Така ли? Първо, знаете колко консервативни са банките, особено в България, и те отпускат кредити само на изключително стабилни финансово фирми. Доста е нелогично да очакваме, че ако при настоящ ресурс за гарантиране на кредити само 30% усвоен, ще бъдат налети още 800 милиона лева към този ресурс и ще бъде усвоен цели. В допълнение от ББР има още 1,25 милиарда евро за гарантиране отново на кредити за ликвидност и инвестиции на български фирми. Там пък усвояването към момента е 10%. Имате, банките си имат железен аргумент. В смисъл, те трябва да гарантират, че това е работеща компания, която може да върне парите. Иначе другата алтернатива каква е? Да налеем пари в компании, които може би не са толкова устойчиви. Както казват американците, бизнеса им не е sustainable, само гледат да усвоят парите. Аз съм абсолютно съгласна. Не слаб... Има го и това, да. Съгласете се. Да, има го. Обаче няма никаква логика, когато вече имаме гаранционен ресурс в настоящия момент, който средно е усвоен на 20%, другите 80% стоят и чакат, една безвъзмездна финансова помощ, отново да я обръщаме в гаранции по кредити. Да не би това да значи, че бизнесът не е чак толкова закъсал за пари? Няма такова нещо въобще, защото сега едно са 5-10% високотехнологични компании, IT компании и така нататък, които не пострадаха толкова много от COVID-кризата.
Съвсем различна е ситуацията на производствения сектор, в който също има първо огромен дял в експорта, второ дава хляб на огромна част от българското население. Там ситуацията е следната. Суровините само от февруари 20 до настоящия момент са се качили с между 100 и 200%. Някои стомани с от 100 до 190%, пластмасите също. Или, примерно, как да очакваме, че ще вземат кредит текстилните фирми, които дават хляб на цели региони в България, когато нови колекции не се шият и шлемета няма и така нататък. И точно в този момент очакваме тези фирми да бъдат лишени, каква е логиката да бъдат лишени от безвъзмездна финансова помощ за инвестиции и да се очаква, че те ще вземат кредити. А другата ситуация в бизнеса е, независимо от ковида, заплатите в производствения и във всеки друг сектор започват да се качват абсолютно непропорционално на производителността заради липсата на работна ръка на квалифицирана такава. Енергийните разходи са по-високи в производството, отколкото в Австрия и в Германия. И оттам нататък фирмите са изправени пред следното. Те са сключили договори в момента, дългосрочни договори с клиентите си на фиксирана цена. Суровините, енергията, заплатите се качват и те в момента работят, за да си покриват разходите. И каква е логиката да им вземем парите за безвъзмездна финансова помощ, която, забележете, тя се отпуска като безвъзмездна финансова помощ от Европейския съюз в плана за възстановяване и да ги обърнем в гаранции. Това не звучи логично, че Европейския съюз дава безвъзмездни пари, а ние ги обръщаме и не ги даваме безвъзмездно. Сега, тук има един детайл. България се отказа към настоящия момент и предходно и настоящо правителство отказват да вземат един допълнителен много голям заемен ресурс, който Европейския съюз може да даде плюс безвъзмездната финансова помощ. В плана за възстановяване България казва, ние ще вземем само безвъзмездната финансова помощ, която е такава от Европейския съюз за държавата. Държавата България може да реши дали да я даде като безвъзмездна финансова помощ на крайните бенефициенти, което е най-логичното, защото я получава като такава от Европейския съюз, или да я обърне в кредити. Няма много логика да се обърне в кредити. Вие говорите за ония 500 милиарда, дето бяха оговорени като общ дълг. Да. За тях става дума. Говоря, да. Те са заемен ресурс, от който България се е отказала към днешна дата и от него няма да използваме пари, така ли? Точно така. Ние не искаме кредит в плана за възстановяване, който да връщаме на Европейския съюз като държава. А защо? Като той е много изгоден, този кредит. Ами най-вероятно по инерция прекалено консервативна финансова политика, поне последното редовно правителство каза, че няма да вземе от този ресурс. Ще си вземе само безвъзмездната финансова помощ, която е за България 6,2 милиарда евро за целия план за възстановяване. И сега тия пари ние ги обръщаме в кредитен ресурс, да. Ама това не е официално комуникирано още. Ами то не е официално комуникирано още, но може би една от причините е да нямаме все още публичен последна ревизия на плана за възстановяване е, че най-вероятно ще има и сериозно брожение и към тази част от плана. Каква трябва да е общата логика, общата посока на харченето на тия пари по този прословут план за възстановяване, който вече ни порасна от приказки, пък не сме го пратили още? Сега, това е една изключително широка тема, защото там има заложени безкрайно много проекти във всяка една сфера на развитието на държавата. И ясно е, че... Това са толкова много пари, които могат да дадат един нов облик на една нова икономика на България. Това е много важно, какво точно ще направим с тях. Да, обаче от 6,2 милиарда евро, само 600 хиляди евро са определени за директна помощ за бизнеса. Останалите пари са за инфраструктурни проекти и в много малка част за социални проекти. Започвам да му губа нишката. Казвате 600 хиляди евро само. 600 милиона евро, извинете. Да. Извинете, да. 600 милиона. Това са единствените пари от 6,2 милиарда, които са директно за помощ към бизнеса, за помощ за инвестиции на бизнеса. И от тези пари в настоящата ревизия... На мен ми е много трудно да преценя какъв би бил ефекта да се излеят толкова много пари безвъзмездно по фирмите. Те просто ще бъдат похарчени за
скъпи коли и за вили на морето. Не знам за какво. Доста ви... луксозни стоки. Доста ви е провокативен въпрос, но не сте прав. Така, по последните грантови схеми, не само по последните, в последните 10-15 години, търсенето на безвъзмездна финансова помощ за машини, за инвестиции в машини, е обикновено 5 към 1. 5 фирми кандидатстват за един грант. Първо, в самия проект са заложени изключително точно, включително с технически параметри, какви са машините, които фирмите искат, за които искат безвъзмездна финансова помощ. Второ, като се одобри проекта, този бюджет на конкретния проект одобрения се подлага на търг и всяка една машиностроителна фирма може да участва, за да предложи най-доброто за най-ниската цена. Еми кажете, като философия, понеже казвате, през банките има много твърди изисквания, нали, за това какво е устойчив бизнес и доколко една компания е жизнеспособна. Нали, те гледат обороти, пък години назад връщат и така нататък. Това една новосъздадена фирма или някакъв стартъп, какъвто и потенциал да има, никога не може да се класира, за да вземе някакви пари по европейски програми. Това сега ще се промени ли с този план за възстановяване? В настоящата му последна ревизия с тези 800 милиона за кредити, в тях има и за инвестиционни фондове. Именно инвестиционните фондове са тези, които ще инвестират във фирмите, за които по-рисково говорите. По-рисково инвестиране, да. По-рисково инвестиране, само че. Какъв процент от икономиката са тия фирми? Най-вероятно, да кажем, 10% максимум. Това даже е прекалено. Освен това, инвестиционните фондове имат следното правило. Купуват дялове и ги продават в рамките на между 3 и 5 години. И има едно нещо, което широката публика не го знае, че в договорите на инвестиционните фондове със съответната фирма има така наречената Dragon Clause, която задължава собственика в момента, в който инвестиционният фонд тръгне да продава, ако купувача иска, собственика да бъде задължен и той да си продаде неговите дялове. Това може и да е подходящо и да върви за IT сектора, за високите технологии. Само, че и менталитета на производствените фирми в България не е такъв, че да допуснат чужд инвеститор в тях. За толкова много години аз не познавам. Познавам доста добри фирми от всички производствени сектори. Не познавам нито една, която да е допуснала инвестиционен фонд във фирмата си, за да се разрасне. Защо е така според вас? Мисля, че е чисто менталитетно. Ако се справя, ще се справя сам и всичко ще бъде мое. Ако не мога да се справя сам, ще фалирам. Но чуж човек във фирмата си няма да допусна. Който да ми дава акъл, който да ми определя развитието. А камо ли да го допусна с идеята, че може и да ме задължи да си продам цялата фирма в един момент. Това върви за стартъпи, високорискови бизнеси, които са създадени с тая цел. Собствениците им създават бизнеса, искат да го направят, примерно да кажем, като капитализация, примерно да кажем 10 милиона, да приберат 10 милиона и да създадат с тях следващ бизнес. Но това да обръщаме в толкова стресов момент безвъзмездна финансова помощ за промишлеността в такива дялови участия и гаранции към кредити, не е много логично. Я ми кажете, вие сте си пратили писмото, с което започнах с вашите коментари по този план за възстановяване до министрите Пеканов, Василев и Петков. Имате ли комуникация с тях? Как тече тя? Да, имали сме комуникация, лична комуникация и лична среща с министъра на икономиката. И смятаме, че диалога беше изключително дружелюбен, честен, прямо открит. Всеки си каза своята позиция. Министър Петков включително направи някои отстъпки, така че последните еврофондове, които имаме сега за ликвидност, да не отидат и всичките те отново за гаранционен фонд, защото и това беше решено, но част от тях да се върнат за безвъзмездна финансова помощ за ликвидност. Но това касае едни доста малки пари, които все още са останали от настоящите еврофондове. Струва ми се обаче, че позицията е доста неотстъпчива, що се отнася за големите бъдещи пари в плана за възстановяване и устойчивост. Ами кажете, като вие имате много специфичен поглед върху икономиката като консултанти по европрограми,
Какво е усещането за бизнес климата в страната в момента? Държат се, имат поръчки, поръчките също така нарастват, обаче разходите се вдигат неконтролируемо, а цените, на които могат да продадат, са фиксирани или имат таван, защото повечето от тези фирми, повечето български производствени фирми работят на ишлеме за чужестранни машиностроителни или каквито ще да е фирми. Те имат дългосрочни договори с фиксирана цена на покупка, а суровини, труд и енергия растат безконтролно. Това ли са компаниите, които приоритетно трябва да бъдат подпомогнати според вас? То няма други. И вие основно работите с такива, които произвеждат? Не работим основно с такива, а дори по статистика високотехнологични компании, много от които въобще не са високотехнологични, са 18% от всички компании в българската икономика. А останалите също изнасят, те са нискотехнологични, също изнасят, също дават хляб и също трябва да оцелеят. Какво правим, ако тях оставим в изключително тежка ситуация, и то при условие, че абсолютно всички останали страни членки от Европейския съюз, включително такива много по-напреднали от нас в развитието си, ще вземат огромни грантове за бизнеса си от техните планове. А ние що се дърпаме от грантовете според вас? Каква е логиката? Логиката на настоящото правителство е, че трябва някакъв ресурс, който да гарантира бизнеса на банките, така че те грубо казано да отпуснат кесията. Тоест, огромния ресурс, огромната ликвидност, която те имат, да не си я стискат, а да започнат да я дават като кредити на фирмите. Обаче тук логиката пропада и катастрофира, защото никой не се запита. Имаме ли такъв в момента гаранционен ресурс? Имаме. Колко усвоен? 30% от еврофондовете, 10% от ББР. Е, защо да налееме 800 милиона лева, които биха могли да бъдат безвъзмездна финансова помощ, отново в такъв гаранционен ресурс, като и настоящия не е усвоен? Средното му усяване е 20%. Какви рискове виждате пред перспективата партиите да не успеят да създадат редовно правителство? Това никой още не може да го каже, но от нашата камбанария ние се страхуваме много от следното. Първо, ако нямаме редовно правителство доста дълго време, не е ясно в този изключително ключов момент. В държавата в момента европари, други, стари няма. Всичко е усвоено и всичко е приключило. Нито за бизнес, нито за инфраструктура, за нищо. Ние сме в средата на 21-а година. Оперативните програми вече приключиха. Всичко е усвоено. Чакаме 13% от плана за възстановяване и развитие да влязат до 2 месеца след неговото официално подаване. Ако служебното правителство не подаде тяхната версия в прозореца, който имат 2 седмици, и се състави евентуално ново правителство. Първо, никой не знае колко компетентно ще бъде то, за да прецени тази последна версия става ли и не става ли. Не дай си Боже да тръгнат на трета тотална преработка на плана за възстановяване. Тогава това ще означава да не влезе едно евро в държавата в следващите 6, 7, 8, никой не знае колко месеца, при условие, че други пари няма. Нито за инвестиция, нито за ликвидност, за нищо. А всички останали европейски страни имат 3, освен България, които не са си внесли плановете, останалите са си ги внесли и всеки момент ще си получат 13% аванс. Добре, тук слагаме точката. Благодаря ви много за коментара, който направихте. Желая ви успех. Благодаря.